Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Тази вечер ще говорим за мода. По-конкретно как могат българските брандове да излезнат на световна сцена. Гостуват ми две страхотни дами. Тук са Мила Захариева, президент на International Fashion Connection, и Мариана Мичели, президент на Mad Mood Milano Fashion Week. С превода в ефир ще ни помага Силвия Грозева. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви, че сте тук. Сега, ще дискутираме възможността, могат ли български брандове да излязат на голямата сцена, такава каквато е, да кажем, Милано в модата. И как се случва това? Приемам въпрос, обърнат към мен. Добър вечер. Мила Захариева се казвам и съм създател на организацията International Fashion Connection. Именно с тази цел създадохме тази организация, екипа с който работим, за да може българската мода е достатъчно на световно ниво като производство и нещото, което липсва на нея, да бъде показана на международната сцена. Не е тайна за българите, че в производството на облекла ние сме много добри в работата с чуждестранни световни топ-брандове, каквито са Армани, Фенди, Баленсиага, Прада. Те шият своето ешлеме като производство в България. И именно това качество, което нашите производства са добили известност, мисля, че има нужда да имаме смелостта да структурират свои брандове, които на пазара международния да бъдат изявени в това си вече бизнес качество. И шлемето е интересен и устойчив бизнес, но добавената стойност не остава в България. Тоест, може ли да се стъпи на това, за което говорите, това качество, с което са известни нашите компании? Достатъчно ли е това, за да се, пробие с български марки навън? Точно така. Достатъчно е. На първо място за всеки един бранд е важно качеството. Разбира се, всеки един ново стартиращ бранд има нужда да бъде подкрепен. Именно организацията International Fashion е с тази си функция. Това е и целта на предстоящото събитие, което планираме на 2 декември. Какво ще се случва на 2 декември? На 2 декември в археологическия музей, Националния археологически музей, ще представим български брандове, които имат смелостта и така увереността да се представят на международната сцена. Така че Мариана Мичели, като президент на Mad Mood Milano Fashion Week, е с нас, за да избере бранд, който да бъде поканен на събитието през месец февруари на Milano Fashion Week. Да я включим и не в разговора, така. Мариана. Да. Кажете вие, какво представлява Mad Mood Milano Fashion Week? Дали това е едно от тия изложения, в които ходят странно облечени хора с дрехи, които никой никога няма да облече, но пък дефинират някаква тенденция? Или е за ежедневна мода, която става за носене? Благодаря за поканата. You're welcome. Thank you. Mad Mood Milano Fashion Week е платформа за млади професионалисти. Аз работя с много страни по света. Като Мила и International Fashion Connection тук в България. Стилът е различен. Някой път има хора от висшата мода, друг път се представя прет-а-порте. Благодарение на партньорството ми с различните страни, аз избирам най-добрите дизайнери,
които биха могли да разкажат за собствената си култура, например. Понеже модата е култура. Mad Mood е платформа, на която ние говорим за всяка култура и мода по света. Всяка година представяме 30-40 млади дизайнери от 20 страни по света. Тази година, благодарение на нашето партньорство, имаме и талант от България. Мила каза, един ще изберете или повече? Само един. Какво търсите? What are you looking for? What are you looking for? I'm looking for the designer. Търся дизайнер, който в чиято колекция ще видя всичко. Искам да видя креативност, но също така и внимание към детайла, защото обичам детайлите в колекцията. Devil is in the detail. И много е важно, искам колекцията да може да бъде продавана в Италия. Някой път има хубави колекции, но е невъзможно да бъдат продавани. Важно е да се даде реална възможност на дизайнера и да бъде промотиран такъв дизайнер, чиято колекция може да се продава. От какво зависи дали се продава? Казвате хубава колекция, невъзможна за продаване. От какво зависи това? What is sellable collection? How can you decide if you sell a collection? We have our showroom in Dubai. Имаме шоурум в Дубай и други в Италия. And we work online. Работим онлайн. And we are working to open other showrooms. Работим по отварянето на още такива шоуруми. Това е едно място, където събираме всички брандове. Но подкрепяме дизайнера не само в нашия шоурум, подкрепяме ги да продават на други клиенти. Мила, помогнете вие. Какво прави една колекция продаваема? Защото Мариана не разбра какво точно я питам, но какво прави според вас една колекция продаваема? Това е, как да кажем, маркетинговата легенда, че нещо е създадено в Париж или в Милано или в Нью-Йорк, или пък може да е създадено може би и в София или в Пловдив. От какво зависи всъщност? Знаете ли, тук идва и моето вдъхновение да подкрепям българските брандове, защото именно с възможността за точки на продажба в чужбина, зависимост от коя държава ще бъде точката на продажба, ако българските брандове имат възможност да продават в Дубай, аз съм убедена, че самите брандове биха могли да така да трансформират своята колекция, тя да може да бъде интересна за пазара в Дубай. В този ред на мисли, тъй като работиме с дизайнерски брандове, а не с големи производства, ние с нашите възможности за точки на продажба по света бихме могли да ги така креативно да ги насочим спрямо държавата, в която ще бъдат те продавани. А защо трябва да се случва през точка на продажба, а не да кажем онлайн? Света вече е изцяло дигитализиран. Разбира се, онлайн. Или такъв тип неща никой не купува онлайн все още? Ами, малките серийни производства, каквито са... За мен това е... За мен малките серийни производства са и много добра възможност за опазване и на околната среда. Защото когато дадените брандове произвеждат малката серия, те изчерпвайки я, няма количества, които са свръх и след това знаеме, че самата Какво мислите за бързата мода, например? Това, което предлагат Zara, H&M, това, което се наложи като, как да кажа,
основен пазарен доминатор в... Ами, честно казано, това е една огромна индустрия, която обаче определено в особено по-така развиващите се държави, Банкок, много добре Малайзия произвеждат. Там има свръх дори замърсяване от производството на дрехите, които се правят. Как да кажа, ефтино е, по-ефтино, по-изгодно е, когато са големите серийни производства, като брандовете на Зара, но пък от друга страна замърсяването на околната среда е много голяма, защото остава един ресурс, който не може да бъде продаваем. Добре, в тия малки серии, за които говорим, има ли устойчив бизнес модел? Можеш ли да инвестираш и да си сигурен, че ще има някаква възвръщаемост или всичко е на изцяло творчески принцип? Правиш нещо и ако някой го хареса, го купува, ако не го хареса... Това ни е целта, да насочваме брандовете в така насока, където могат да бъдат продадени техните колекции. Мечтата ми е и бих се почувствала реализирана в това, което искам да правя, ако стор магазините или шоурум магазините, които са в другите държави с участие на български брандове, очакват с нетърпение следващата колекция на бранда, която да бъде малка колекция, за да може да бъде продадена и да очакват с нетърпение следващата за следващия сезон. Мариана, какъв е вашия съвет за постигане на устойчивост в продаването, създаването на колекция и продажбата? Кое е най-важното да бъде постигнато при реализирането? Кои са основните KPIs, нали, в този сектор? В момента модната система се промени. Хората искат да са... искат да избират... нещо, което е екологично и отговарящо на околната среда. Харесваме да работим с дизайнери, които избират устойчиви материали. Предпочитам да им помагам, защото има много дизайнери, които работят с мен и търсят нови материали, различни от обикновените материали. За мен е много важно младите модни дизайни да изучават новите материали. Това е важно, защото е лесно да купиш материал и да направиш една рокля. Но втората стъпка е да изучаваш новите материали. Например, има дизайнери, които използват, не знам на английски, I don't know in English the name in English, but is one typical tree from my country. Is a tree, and едно дърво от моята родина. Дизайнерите използват суровина от това дърво, за да направят рокля. Не е памук, защото памука, например, е много опасен. Фико д'Индия. Нямам никаква представа какво е това. Sorry, but I don't know. Hey, It's okay. Добре, каква е... В смисъл, могат ли да се правят пари в този бизнес? И как? How to make money? Business model for, let's say, a designer. And how much to invest... And what do you get? И какво ще получи? За дизайнера. Модата е много скъпа. Скъпа система. Когато един човек иска да започне да работи в тази област,
Трябва да знае, че е много-много скъпо. В тази посока бихме могли да помогнем, когато става дума за млад дизайнер. Но е важно, когато един човек иска да започне, той трябва да знае много добре, че пътя е дълъг преди да стане известен бренд. Ще измине дълъг път преди да може да спечели пари. Това е малко обезсърчително. Please give us more hope. Надеждата е, че когато има търпение, когато има талант, мисля, че надеждата и таланта са много важни съставки за успеха на един бранд. Когато ги има тези две съставки, парите ще дойдат. Мила, споделете вашата перспектива за парите в сектора и инвестициите. Да, аз искам точно два да споделя, че International Fashion Connection е точно организация, която да подкрепя ето тези таланти. Какво имам в предвид и по какъв начин би могла да се реализира нашата подкрепа? Самата организация имаме партньори. Нашите партньори са партньори на нашите, нашата общност на брандове. Така че ние партнираме с големи фирми, които внасят плотове. Партнираме с брандове, които се занимават с машини, висок клас машини. И особено началото, стартиращите млади брандове, те са със специално отношение, специални отстъпки. Наистина, истински ги обгрижваме и когато те имат нужди, биват с преференциални цени, буквално и за, дори за плотовете, за консумативите, които използват. Така че това е един начин, който ние да подпомогнем. Смятате ли, че вашия сектор или вашия бранш може да бъде, как да кажа, съществена част от икономиката? Защото това, което започнахме, нали, шлеметата, това беше 90-те години, края и началото на 21 век. Това беше много основна част за цели региони в България, икономически, хората от това живееха. И това сякаш вече не се приема за добър бизнес модел и не е устойчиво. Върви надолу. Местът се производства още по-наисток, където е още много по-евтино, отколкото в България. Мислите ли, че това сега като модна индустрия, като така, може да създаде устойчив икономически бизнес модел, който да бута икономиката нагоре? В цял свят икономически нещата не стоят добре. Разбира се, че всеки бизнес спрямо почвата и икономическите възможности и търпи промени и трансформации. Има със сигурност спад, разбира се, но днес имахме пресконференция с президента на Конф Индустрия България. Италианците, да. Господин Санторели, Роберто Санторели, председателя, сподели, че от началото на годината имаме оборот от 700 евро в производство, в модното производство. Стокообмена между България и Италия в модния сектор е 700 000 евро. До момента, от началото на годината. Така че има. Един друг момент споделям, че договореностите в взаимодействията на бизнес ниво са в много случаи и неофициално обявени и нямат право по договори да се обявява дори за кои брандове се работи в България. Тоест, статистиката много не е ясна. Статистиката не е точна, да. Така че, разбира се, най-основното нещо е работната ръка, която е нужна. И как седи въпрос с работната ръка? Тук наистина нашата почва наистина има нужда много да бъде обработена. Какво имам в предвид?
За съжаление, и в сфера образование, ако искаме дори да погледнем и в средно образование сфера мода, има така отлив на интерес за да учат учениците. Говорим до 12-ти клас. Дори се затварят паралелки по моден дизайн. Което, нали, ето това ще е истинска последица след определени следващото десетилетие, когато няма да има такъв човешки ресурс. Може пък българските брандове да станат толкова силни, че да се възлагат и шлемета на фирми в Бангладеш да шият нашите дрехи. Може към това да се стремим. Дай Боже, но аз си мисля, че дори и стремежа ни да е такъв, не може да нямаме почва на грамотност в сфера мода. Именно затова аз тръгвам по-отдалеко и в следващия учебен срок на учебната година инициирам с International Fashion Connection да влеземе един пилотен проект с националния комплекс по култура и изкуства, който е така наречения италиански лицей, който до 7-ми клас е с творческа насоченост, специално училище към Министерство на културата. Възнамеряваме, имаме оговорки в втори срок да вградим, да внедриме шевни машини и децата да имат свободно избираема подготовка моден дизайн. Защото за мен още от тогава много деца имат заложби, които могат да се развият от една страна, която е по-перспективната страна. Но самия шеф, на първо място, това е една необходимост в живота. И колкото са по-мънички, знаеки как да работят на шевна машина, дори да не продължат в креативността, ние в този момент на тяхното развитие в малка възраст, ние също възпитаваме и моторика, финна моторика, която... На финала на разговора сме, кажете пак на втори какъв е ивента, какво предстои, поканете си гостите. Да, ивента е събитие, което не случайно сме го позиционирали в Националния археологически музей, защото ние като организация International е много важно да показваме нашите културни национални, национални паметници на културата на световен контекст. Мисълта ми е, че това събитие ще представлява ревю на модни брандове. Български модни брандове. И Мариана ще избере един. Точно така. Ще направим един моден подиум в залата. Тя си носи своята история. И то, който бъде избран, после отива в Милан. Точно да прави ревю. Щастливи сме, че освен единия победител, аз имам подкрепата на партньори на събитието, които също ще връчат своите награди на не един бранд, така че целта ни е брандовете и дизайнерите да усетят подкрепата, така че наградата няма да бъде само една за участниците. Разбрах. Ами, пазете се, бъдете здрави, желай успех. Мила, Мариана, благодаря ви. Благодаря. Радвам се, че поговорихме и желая успех. Силвия, благодаря за превод. Благодарим. Дано да сме ви били интересни в Светът е бизнес. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.